Настоящото правителство даде заявка, вие също така, за смяна на главния прокурор, за председателя на Антикорупционната комисия, както и да приемете серия от важни законодателни промени, които да гарантират нов Висш съдебен съвет с по-силно съдийско представителство. Нищо от това обаче не е свършено. Защо не успяхте? В качеството си на министър на правосъдието съм предприела всички възможни към настоящия момент действия в посока предсрочното освобождаване на главния прокурор Иван Гешев, защото той със своите действия и бездействия уронва престижа на съдебната власт и нарушава Конституцията. Така че от тази гледна точка е направена една решителна стъпка. Както виждаме, пленума на Висшия съдебен съвет всячески се противопоставя върху тази посока действие. Що се отнася до антикорупционното законодателство? Тук, за съжаление, трябва да се съглася с вас. Управляващото мнозинство се забави. Забави се по различни причини. Все пак имаме един законопроект внесен в Народното събрание. Очаквам да се разгледа от депутатите, защото това е един от ключовите закони, които трябва да бъдат приети до края на септември и е условие за първото и второ плащане. Едно от условията за първото и второ плащане по Националния план за възстановяване и устойчивост. Но ще има ли все пак мнозинство в парламента, което да го приеме? Нека да видим как ще се завърти политическата въртележка следващата седмица, какви ще бъдат резултатите от следващите избори. Аз не мога да не бъда обезпокоена от факта, че при едни очертаващи се предсрочни избори парламентът ще бъде още по-фрагментиран и още по-труден за постигане на консенсус, но наша задача на политическите сили, представени в парламента, е да работим, да търсим диалог и да правим всичко възможно за постигане на консенсус по такива въпроси от наистина национален интерес. Има ли опасност според вас специализираното правосъдие евентуално да възкръсне, така да кажем, при следващото управление? Аз първо спокойно бих изчакала решението на Конституционния съд, такава каквато си е конституционната процедура. Оттам нататък, дали в следващи парламенти ще има формирани нови мнозинства с други политически решения, предстои да видим. Все пак, както видяхме, дори в това Народно събрание се случват странни мнозинства. Каква е така вашата оценка за работата на това правителство и вашата собствена за вас самата? Това правителство работи в безпрецедентна обстановка, криза след криза. Нека да си припомним, че това е първото правителство от десетилетия, което работи при условията на война в Европа. Аз считам, че то се справи с задачата да приведе страната така с сравнително спокойно през първите седмици и месеци на войната. Доказа, че България може да се справи и без руски газ. Много силно работи за своите приоритети в пенсиите и другите социални сфери. В моята област, в сферата правосъдие, постигнахме една от задачите в предизборната програма. На път сме да постигнем и друга. Дай Боже за наредбата за висшето образование. И в изключително интензивен порядък работим. Ние имаме разработени 30 нормативни проекти на нормативни актове, 25 от които са проекти на закони. Част от тях изцяло нови. А какви грешки отчитате? До сега коментирахме една, тя разбира се е така в по-обхватен мащаб от гледна точка на това как коалицията вземаше решение, управляващата коалиция и ги прилагаше. От гледна точка на това, което се случи в Министерство на правосъдието, това, което отчитам като грешка е, че
Допуснах така дебата около един от елементите по законопроекта за изменение и допълнение на закона за домашното насилие, да го забави с няколко седмици. Можехме този процес поне с 3 или 4 седмици да се развие по-бързо.